Джони Монк. Сценарист Скот Фелос. В предишния епизод Бласт, Кетчуп и приятелят му издирваха легендарния и може би несъществуващ мини-монк Писъчко. Бласт, дори не знаем дали Писъчко съществува. Издирваме го от много време, аз вече искам сандвич. Няма да намерят Писъчко. Не бъди черноглед. Трябва да продължим напред. Виж! Лошо дете, което иска да се бие с мен, защото това се случва в сериала. Обожавам минимоните. Бласт, Кетчуп и Кадумеранг са непобедими. Кадумеранг, давай! Ха-ха, да, победи! Джони, свърши някаква работа, не гледай Минимон. По-добре излез навън да си поиграеш, например. Избирам Кадумеранг! Аз избирам Перушинко! Перушинко, слаб е! Не можеш да го тренираш и не може да лети! Знам, но е толкова сладък! Тиха! Прав си, Перушинко е слаб! Джони, нямах предвид това! Татко, упражнявам се да бъда треньор на минимони, за да уловя повече минимони и легендарния Писъчко, който може би не съществува. Джони, има две неща, които не разбирам на този свят. Това са жените и минимоните. Престани да играеш, защото ще се изгубиш в света на минимоните и никога няма да се измъкнеш. Право в лабораторията, нали? Откажи се, Джони! Използвайте станиматора! Нали съживихте герой от една видеоигра? Защо да не може да направите обратното и да ни вкарате във видеоиграта като минимони? Устройството няма такава функция. Сложете такова копче и пратете мен и приятеля ми вътре в играта. Ха! Не разбираш от наука като наш, Джони. Не може да сложим трансмисия и да пуснем станиматора в обратен режим. Или можем? Внимавай, тежи! Вземи аварийната спирачка, в случай, че трябва да прекратим експеримента. Добре, да приложим режима върху кучето. Ние сме гениални! Искам да ти кажа, че това е най-прекрасното място в целия свят! Виж колко много минимони! Изглежда, че има нов отбор в страната на минимоните! Хей! Ти си Бласт Кетчуп! Супер! Точно така! Аз съм Бласт, най-великият треньор на минимони в света! И съм красив! Забрави да спомене, е скромен! Издирваме легендарния минимон Писъчко! Виждали ли сте го? Кажете да! Не, но надали изобщо... Тогава предизвикам теб и крозният ти минимон на двубой! Той не е минимон, той е моето... куче! Кадумеранг! Бий се с моето куче! Аз съм непобедим треньора, вие сте много слаби! По-добре се върнете оттам, откъдето сте дошли! Не може да ми се подиграва! Джони Тест е непобедим! Ще уловим Минимон, ще го тренираме и ще победим този умник. Не си чувствам краката. Добре, връщаме се вкъщи и оправяме краката. После пак тук хващаме Минимон и си отмъщаваме. Е, как да се върнем? Какво? Мислех, че знаеш. Помогнете ли да излезем? Май искат да излязат. Мога да чета. Сега пускаме трансмисията в нормален режим и ги връщаме в истинския свят. Чао, мила! Ще закарам колата в сервиза. Трансмисията пак не работи добре. О! Къде е лостът? А, спускам се! Ще дръпна аварийната спирачка. А, къде е аварийната? Не мога да се измъкна! Спокойно! Ще го оправим! Но как се ремонтира това? Мислех, че ти знаеш! Помогнете ни да излезем! Помощ! Помощ! Помогнете ни да излезем! Според наръчника може да търгуваш с минимони през търговския порт на гърба на конзолата. Така, ще свържем играта към станиматора и ще върнем Джони и Дюки в реалния живот. Достъпът до порта е отказан?
пише, че търговският порт може да се активира само когато спечелиш битка в Минимонския колизеум. Помогнете ни да излезем. Значи ще кажем на Джони да спечели битката и после ще го измъкнем. Но не можем да му кажем! Напротив. Заседнах в света на Минимоните! Не изпадай в паника. Да запазим спокойствие, защото тогава ще получим отговори. Защо сте тук? Трябваше да сте в лабораторията и да ни измъкнете. Всички ще се измъкнем, щом спечелите битка в Колизеума. Това ще задейства търговския порт на гърба на конзолата и всички ще може да се върнем в реалния живот. О, лесна работа. Само трябва да уловим достатъчно силен Минимон и да спечелим една битка. На всяка деса. Да, всеки да си улови Минимон. Всеки ли? Един не можем да хванем! А какво ще кажете за този? Перошинко, сладък е, но е слаб! Много слаб! Обречени сме! След малко ще полудея. Нали трябва да го тренираш и да го подготвиш за битка? Невъзможно е да го тренираш. Затова Перушинко има най-ниския рейтинг. Да, но нямаме друг избор. Искаме да се бием днес. Кажи си името и името на Минимона, с който ще участва. Джони Тест и Перушинко. Перушинко! Няма да спечелиш с него. Крайно лош избор. Само не запиши, чули? Тя ме оплаши, затова ще ви запиша. Няма да спечелите, но ако успеете, ще вземете медала за награда. Първата битка, един нов треньор ще се впусне в бобой. Джони Тест! Помни, че трябва да спечелим една битка, за да отворим порта и да се спасим. Е, дано имаме късмет и ни се паднат слабаци като нас. Неговият противник е петкратен носител на титлата треньор на годината. Бласт Кетчуп! О, я стига! Отново се срещаме, рошево момче. Дано този път бъдеш по-силен Минимон. Сега постъпваш още по-глупаво. Перушинко е много слаб Минимон. А сега ще те сразя. Не хвърляй като бумеранг, само не хвърляй като бумеранг. Като бумеранг, напред! Давай, Перушинко, ще се справиш. Носиш сърце на победител. Омръзнало ти е да ти казва, че си най-слабият Минимон на света. Иди на арената и покажи на тези умници, че си най-мощният Минимон на света. Активирам специален ефект! Е, произнесе страхотна реч! Беше много зле! Направо нямам думи, момче! Сега се приготви да срещнеш истински Минимон! Като бумеранг! Задействам лазера! Давай, хиптовълни! Атомни вълни, давай! Край! Още един удар съвсем ще го срази! Което означава, че ще останем тук за винаги! Ти се постара, Перушинко. О, наистина ми е мъчно за него, а никога не съм изпитвала съчувствие. О, той еволюира! Това е добре, нали? О, много добре! Аз съм писачка! О, това не го очаквах! Необходимата тренировка е била любов. И Джони Тест победи! Ето и медала! Бързо го вземи и отвори портала! Не сега! Благодаря, писачко! Заповядай отново на двубой! Ти си невероятен шампион! Съжалявам, но ние изчезваме! Да! Все още сме гении!
А аз съм треньор на Минимони! Ние сме спасени! Сега сме на сигурно място! Защо трансмисията и аварийната спирачка са в лабораторията? Бяхме спасени! Бягайте!